Кој ще правим тази вечер? Всяка вечер едно и също. Ја и на кино. Всяка вечер ходам на кино. Добре, виж, аз съм го измислил. Да отидем на картинг. Нали ми взеха книжката? Към Да, карти. така е, ти Не, не можеш. аз го измислих. Ще идем на групова лазерна пътя. Те са тези глупости. Добре, виж. Ей, тук в края на улицата има Escape Room. Моля, скейпам. Абсолютно. Не знае. За 1 час трябва да излезем. Не е хубаво да ползваме жокери, ама дайте на вечер нещо различно да Айде, правим. айде. А? Айде. Стаята е нелинейна, имате 1 час, успех играчи. Сега играчи, бройте до 10, след това махате маски и започвате игра. Късмет! Много Беше забавно готино, беше, поскарахме да. се, ама нали, все Абе, пак. хора, къде е? Той... Абе, той ще се оправи, сигурно е забрал нещо. Да, Ей, айде. оставай го, айде.